Едно от най-големите технологични събития всяка година е премиерата на новите поколения iPhone. Смартфоните на Apple са едни от най-продаваните в световен мащаб. И винаги появата на всяко тяхно следващо поколение буди размисли, въпроси, позитиви и негативи. В това свое видео DigitalBG ще ви покаже всички основни акценти и нововъведения в моделната гама на iPhone, като ще ги съпоставим и с тези на някои популярни флагман смартфони на други марки. За тези, на които е трудно да се ориентират в йерархията в новите смартфони на Apple, ще кажем, че 11 Pro и 11 Pro Max са флагманите, а стандартният iPhone 11 е поорязаната от към екстри бюджетна версия. Макар че бюджетен не е най-точното определение за телефон с цена от около 1600 лева, но пък другите два модела са 2300 и 2600, което вече си е значително повече. Като имайте предвид, че това са цените на вариантите с най-малко памет. Във вариантите с повече цената достига 3300 лева. Сега ще разберете какво ново Apple ви дава в замяна на тези пари и сами ще прецените заслужава ли си. Чисто визуално, промяната в дизайна на новото iPhone поколение не е съществена в сравнение с 10. Всъщност, видимата разлика е само в задната част. Лицето е на 99% еквивалентно на това на iPhone 10. 11 Pro, който е еквивалент на 10, е една идея по-голям, по-дебел и по-тежък. 144 на 71,4 мм с дебелина 8,1 мм и тегло 188 грама, спрямо 143,6 на 70,9 с дебелина 7,7 мм и 174 грама. Обърнем ли телефона наопаки? Веднага забелязваме разположението на камерите, които при iPhone 11 са две на брой, а при 11 Pro и Pro Max с една повече. Ако кратката версия на нашето обзорно видеоревю, което посветихме на дизайна и цената на новите iPhone 11, 11 Pro и Pro Max, ви е била интересна и искате да разберете повече подробности за новите флагман смартфони, можете да изгледате и нашето детайлно видеоревю. Директен линк към него ще намерите в описанието.